правилно, може да спечелят. Но един грешен избор и скоро ще бъдат на червено. Не става. Какъвто и да е резултатът, Шелдън и Питър сбъдват детската си мечта да вдъхват нов живот на класическите автомобили. Казах ти. Обожавам го! И правят клиентите си щастливи. О, да. Поправки на мечтани коли. В този епизод, Аз не съм клющав, нито пък ти. докато малкото може да е красиво, Кола за кукли. Шелдън и Питър откриват, Това е разхлабено навсякъде. Във всеки компонент. че цената на инженерния фейслифт не идва в миниатюрна форма. Колата върви много добре. Само не спира. Късен следобед в работилницата на север от Оксфорд и Шелдън чака да се срещне с нов клиент в търсене на унази мечта на кола. Брайан, инструктор по шофиране от Ковантри, иска да преживее отново първите си дни зад волана. Само преди 40 години той карал един от тези – малък, перфектно оформен Fiat 500. Как си? Добре, Как пътува? безпроблемно. Добре. Това, което знам до сега, от това, което казахме по телефона е, че търсиш Fiat 500 Да, и имаш 10 000 лири. да, Всеки обича Fiat 500. да. Толкова прекрасна малка кола. Имах един на времето, преди около 40 години и се разпадна. Така че търся нещо, което да е солидно. Проблемът е, че такава кола ще ти излезе скъпичко. Някакво друго изискване е за колата? Не ми показа цвета. Добре. Единствената ми грижа е тапицерията. Да. Бих искал хубава червена тапицерия с гаваем гюрук. Едно нещо, което не искам, са ленти. Добавки, стикери, нищо подобно. Определено не. А механичните надстройки? Защото някои хора, пуристите, искат колата им да е както излязла от фабриката. И какво мислиш за това? Не държа на тези неща. Следвам съвременния трафик. Бих искал да може да спира добре. Да, това е задължително. Стига ми. Добре. Да обобщим. Търсим Fiat 500. Имаш 10 000 за харчене. Не възразяваш да има механични подобрения. Едно нещо, което бих искал, Какво е? е да има скоба на багажника, за да мога да сложа плетена кошница за пикник. Кошница за пикник харесва ми. Лятото идва, ще ходим на пикник. Всъщност виждам това в съзнанието си. Ще чакам с нетърпение. Ще стане хубаво. Сигурен съм. Размахай магическата си пръчка. Определено. На следващата сутрин в сервиза специалистът по карусерии Питър се присъединява към Шелдън, за да започне търсенето и скоро става ясно защо Брайан се нуждае от тяхната помощ. 26 000? Това е лудост. Гледай. 29 000. Ти имаш 10 000. Знам. Трябва да струва максимум 7 000, за да спечелим нещо. Точно това търсим, Пит. Виж, тази тук. 3500. Тя е развалина. Добре. Знаеш ли, всички тези коли имат малко ръжда тук и там. Ами продължавай да търсиш, докато намерим това, което искаме. Но при толкова високи цени те трябва да се надяват, че има нещо не твърде скъпо, което не е тотална развалина. Шелдън дойде в Уейкфилд, където се продава версия от 1969 година. С ляв волан на цена от 6750 лири. И човекът, който се надява да го продаде, е Ричард. Колко весела кола. Да, Разкажи ми малко повече. имам я от около 3 години. Пипнах малко карусерията, направихме няколко надстройки, махнах двигателя, Добре. сложих двигател 650. Синхронна скоростна кутия. Динамото е сменено с алтернатор, електронно запалване, нов ауспух, нов карбуратор. Крак с модерния трафик. Да, върви доста добре. Тези конзоли може да се нуждаят от малко внимание. Да, А какво има под капака?
Ще ти покажа. Това е твоята кола, нали? Това е моята кола, да. Има няколко петна. Според мен е солидна. Да. Иска да се затегнат някои неща, но иначе Да. не е голяма, нали? Завърти ключа там, натисни този син бутон долу. Готово. Как се отваря покривът? Дръпваш това и го вдигаш обратно. Може ли? Да, Денят е хубав. да, разбира се. Вятър в косите. Ето го. Наистина се трансформира. Да, Да, някак си оживява малко повече. Давам газ. Не знам дали мога да използвам думата въртящ момент за нещо толкова малко, но като се замислиш, аз не съм клющав, нито пък ти, да. но е наистина пъргава. Вози много добре. Виждам, че няма проблеми с този двигател. Спирачките са друго нещо. Има проблем с спирачките. Когато спираш, определено се усеща, че нещо не е наред. Дърпа силно на една страна. И кормилното управление иска работа. И каква цена поиска? 6750. Предлагам 6. 6? Защото трябва да похарча малко пари за нея. Разбирам. Има нужда от ремонт, но тя е страхотно начало. Тогава да кажем 6250. Знаеш ли, Ричард, наистина не искам да харча повече от 6. Но тя е толкова прекрасна малка кола. 6250. Да, Разбрахме се. чудесно. Благодаря. Поздравиха те. Да, това е хубавото на тези коли. Когато караш такава класика, няма как да останеш незабелязан. Човек не изгражда връзка с съвременната кола. Собствениците на класически автомобили получават това. Колкото повече карам тази кола, толкова повече ми харесва. Какъв славен ден! Сега обратно в сервиза. Време е да видим какво мисли специалистът Питър за колата. Кажи, Пит, каква друга дума ти идва на ум, освен сладък, нали? Не е ли красиво? Кола за кукли. Може да се каже, но пък върви толкова добре. Доволен съм от нея. Колко платиш, Ел? Ами, 6250. И какъв е нашият бюджет? 10. Което ни дава 3750. 3750. Добре. Добре. Има няколко струпаи по карусерията, малко ръжда на места. Вярно. Двигателят не е 500, а цели 650 кубика. Леле. Да, казваш го саркастично, но знаеш ли? Честно казано, за малка кола, повярвай ми, тя дърпа като влак. Наистина го прави. Ако погледнеш вътре, има проблем с седалките, с винила. Клиентът иска да направим покрива в бордо. Същия цвят като останалата част от интериора. Но ние ще възстановим седалките от същия винил, в който ще направим покрива, и не мисля, че това ще бъде скъпа работа. Направил е малко заварки тук, добре. И просто има нужда от доработване. Какво мислиш за тези кантове? Той не ги иска. Не иска никакви раета. Те са винил, така че това е твоят свят, нали? Почти винаги, когато махнеш тези ивици, винаги откриваш, че боята започва да се отделя. И започвам да си мисля, че имаме много работа по карусерията за тази кола. Може би е по-добре с пребоядисване. Така ли? Какво мислиш? Ще бъда честен с теб. Не е зле за 50 годишна кола. Да, готин на 50. Какво мислиш за тези аутригери, защото не бях сигурен? Да, трябва да ги премахнем. Нека разберем какво стои зад тях. Има ли още нещо? Кормилното управление никога не е било особено остро, но сега е зле. Може да е кормилната кутия, не съм сигурен. Това е нещо, което трябва да разгледаме. И спирачките. Има трептене. И то
доста силно. Ще ги оправим. Ще стигнем и до тях. След като осъзнаха, че този Фиат може да им излезе скъпо, Шелдън и Питър решиха първо да се заемат с управлението. Пит, какво виждаш да се движи? Видя ли това? Не изглежда добре. След като забеляза по време на тестовото шофиране, че управлението на техния Фиат се усеща доста разхлабено, Шелдън си помисли, че може да се дължи на доста неща и ще бъде лесно решение. Но изглежда, че техният 55 годишен Фиат има други идеи. Това е разхлабено навсякъде. Има хлабина във всеки компонент. Колелата, краищата на веригите, кормилния прът, кормилната кутия. Трябва всичко да заменим. Ще ти кажа какво. Нека да го свалим, да свалим колелата и да продължим. Един поглед към старото ръководство ще ви даде известна представа какво ще трябва да сменят момчетата. Първото нещо, което трябва да разкачат, са накрайниците на напречната щанга. Тези малки гъвкави сферични шарнири свързват релсовите пръти с кормилната кутия. И Шелдън изглежда не се притеснява твърде много, че е доста настойчив с отстраняването им. Понякога може да повредите накрайниците на напречните щанги и да сцепите гумичките, което не е добра идея. Но в този конкретен случай всичко ще бъде заменено, така че всъщност няма значение. Перфектният инструмент за следващата част от работата е 30 мм гаечен ключ с трещотка. И като всички комплекти с инструменти, този, който ви трябва. Да, познахте. Дано не сме го оставили в някой гараж. Докато Шелдън се бори с по-неудобния конвенционален гаечен ключ, Питър е натоварен с задачата... 2 захарчета. Да, чай очевидно, но също и намирането на изгубения гаечен ключ с трещотка. Всъщност по-скоро изчислява колко ще им струват новите части. Надяваме се, че всичко това, както и това, ще излезе наведнъж, като едно цяло. Животът е много по-лесен, когато имате правилните инструменти. А аз ги нямам. Защото Пит ги е загубил. Или ги е оставил в друга кола. Или забравил в гащеризона си и сега е от тях. Да видим какво става. Отделяме кормилната кутия от кормилната колона. Нямам намерение да продължавам. Не мога да променя нищо. Но виждате, че за такава работа ви трябва трещотка. Това искаме да видим. Готов си. Безполезно. Положителната страна е, че Питър е намерил къде могат да разменят поне някои от частите, а именно кормилната кутия за обновена. И с разходите за монтаж всяко пени помага. След като старият кормилен механизъм е опакован на сигурно място, време е да съблечете карусерията, за да я подготвите за боята. Това дори не е работа за един човек. Това нещо е толкова малко. Ще свалим фаровете и бронята. Днес ще научиш урок. Така. Можеш ли да повярваш? Никога не е бил поставен правилно. Никога не е поставен правилно. Мисля, че това е причината колата да не е ремонтирана години наред. Добре. Отвертки. Затова имаш нужда от мен, Шелдън. Ако те кара да се чувстваш по-добре. Виж, точно като във филмите. Парове на Фиат.
Така. Знаем кое къде е, нали? Да се върнем. Леко, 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 малко напред. Ето. Багажник, капак на двигателя. Не знам, имат ли конкретни имена за тези? Какво е това? Не се казва капак на багажника, нито капак на двигателя. Нарича се багажник. Не е багажник. Не би го нарекал багажник. Как би го нарекал? Точно това казвам, няма име. На нормална кола как ще го наречеш? Не знам. Капак на багажника. Не бих. Капак на багажника. По-склонен съм да нарека предната част капак, въпреки че под нея няма двигател. Но това не би го нарекал капак на багажника. Слушай, Би го нарекал покривало на багажното отделение. не съм съгласен. Мисля, че това всъщност е най-добрият термин. Ето. Готино. След като лентата е завършена, момчетата ще трябва да внимават, за да гарантират, че колкото и прекрасна да е тази малка кола, няма да се увлекат с добавянето на работа и разходи, които няма да могат да възстановят. Добре дошли в малката Италия, Каршалтън. Този семейен бизнес е специализиран в части за Fiat 500 и Шелдън е изпратен тук на размяна. Въпреки че това е среща с малко странен тийнейджър. Здравейте, има ли някой? Но и търговия с стари части, за да получи по-добра сделка за ремонтирани. Повдигнах старата кормилна кутия. Супер. Разгледай я. Да, няма пукнатини. Това добре ли е? Да, това е страхотно. Супер. Това са вашите неща. Моите? Да. Прекрасно, виж. Така че това е кутията. Да. Накрайник, всички накрайници на щангите. Да. Всичко е там. Брилянтно, това е фантастично. Асортиментът от ремонтирани и нови части за кормилно управление достига 354 лири. Но бюджетът вероятно ще получи нов удар. Имам проблем с спирачките, Конър. Добре. Като натисна педала на спирачката, той подскача, все едно барабаните са станали овални. Разбираш какво имам предвид? Да, често се среща. Често. Ти какво предлагаш? Имаме спирачни челюсти, цилиндри, барабани, тук са. Сигурно можеш да сглобиш цяла кола с частите, които си събрал тук. Поне 2 коли. Добре. Ето ти спирачен барабан. Определено изглежда добре. Да. Значи това, челюсти, какво още ни трябва? Бутала. Да. Върви с всички пружинки Да. и ще спира толкова добре, колкото изглежда, нали? Ще спира, както е предписано. Което не е супер добре. Въпреки че всички Fiat 500 са оборудвани с спирачки с барабани, това не означава, че не може да подобрите спирачната система. Ето това е. Може да стане с дискови спирачки. Еха. Това е прекрасно нещо. Хубаво е, нали? Да. Много ми харесва. Те изглеждат страхотно, но колелата ги покриват и не се виждат. Знам. Мисля, че няма по-красиво нещо от това да видиш класически автомобил, да погледнеш през джантите и да видиш, че е с дискови спирачки. Да. Спират ли толкова добре? Определено да. Много ми харесват. Изглеждат прекрасно, но с подобрените аксесуари спирачките добавят сериозен разход. 1200 лири към бюджета. Тази изграда няма край. Колко етажа са тук? 4. И сте ги напълнили всичките с части само за един модел. Да. Знаеш, че Fiat 500 е малка кола, нали? Да, малка. Моят клиент иска за интериора, особено за седалките, ще ни трябва нещо. Седалките трябва да станат в червено бордо. Да. Панелите на вратите и също така черният покрив от винил също да стане в бордо. Добре. Какво можеш да направиш? Обикновено
поръчваме цял комплект. Добре, В него влизат тапицериите за вратите и покривалата за седалките. отлично. Това е цялата кола за 4 седалки. В момента нямаме цвят бордо, но чакаме доставка утре, така че ще ти ги изпратим. Това ще е цветът. Прекрасно. Точно това ми трябва. Точно това искам. Това ще е сгъваемият покрив, но в момента нямаме точно този цвят, но ще е тук утре. Отлично. А каква ще е цената? За комплекта за интериора е почти 540 лири, а сгъваемият покрив 140. Това колко прави? 680. 680. Отлично, отлично. Да. Опа. Трябва ми и такъв багажник. Колко струва? Но това ще се промени благодарение на новите части. Какво имаме тук? Ремонтираната кормилна кутия, чисто нов паразитен хебел, напречни щанги, накрайниците за тях и накрайници за пистоите пръсти. Най-общо функцията на всички тези компоненти е да превърне кръгообразните движения на волана в линейно движение на колелата. Така че, като завиваш наляво, колата да продължи наляво. Добре. Първото, с което се захващаме, е кутията. Причината за това е, че всички останали части са свързани с нея. Здрасти, това изглежда добре. Идваш на време. Искам да те помоля нещо. Опитвам се да свържа кормилната кутия с кормилната колона. Отиди от другата страна и дръж оттам. Това много ще ми помогне. Трудно ти е да влезеш в колата, когато купето е напълно празно. Представи си какво ще е, като върнем седалките. Тогава няма да мога да вляза. След като Питър стигна подходяща височина за полет, с някои много технични движения, почти насляпо, Готово. Ето това е. връзката най-после е готова. А това означава, че кормилната кутия може да бъде монтирана. Виж се само. Как си се е сгънал вътре? Благодаря ти. На нашата възраст вече не сме толкова гъвкави. Питър, остани на топло и ако ми трябваш, ще те повикам. След като Питър се върна без проблеми на твърда земя, продължаваме с другите механизми. Шелдън се ориентира по размера на старите напречни щанги и свързва новите щанги с новите накрайници. Те от своя страна са свързани с новия паразитен хебел, който ще крепи механизма. И сега остана всичко да бъде монтирано на мястото си. До тук мога да стигна с сглобяването на управлението. Няма смисъл да свързвам всичко, защото ще сваляме главините, когато сменям спирачките. Ще модернизираме спирачките. Но за момента съм впечатлен как изглежда това. И смятам, че този малък автомобил ще има страхотно управление. При лансирането на първото поколение на Fiat 500, Nuovo Cinquecento, моделът е позициониран като достъпен, функционален и икономичен градски автомобил за опустошената от войната Италия. Дизайнът е на легендарния Данте Джакоза, а производството му продължава 18 години в най-различни варианти. До 1965 година
Колата е с отварящи се напред врати. Съществува и по-мощна и бърза версия – Fiat Abarth, с по-голям и по-силен двигател. Оригиналните екземпляри на първия Abarth стигат до 60 000 лири. Но въпреки чара на италианските линии от 50-те години, работата на спирачките на този масов модел, оборудван с барабани, не е на най-високо ниво, особено когато става дума за кола с подобрен двигател, както е в нашия случай. Затова и Шелдън реши да похарчи 1200 лири, за да сложи нови дискови спирачки. Също и защото смята, че ще изглеждат много добре на колата. Изглеждат много добре и е срамота, че джантите ще ги закриват. В момента нашият малък Фиат има еднокръгова спирачна система, но ние ще я направим двукръгова. Това значи, че ще отделим предните спирачки от задните. Така че, ако има повреда, колата винаги да може да спре. Сега, първо ще свалим колелата и ще монтираме новите спирачки. За да свалим старите спирачки, трябва да махна болта и гайката горе и болта и гайката долу. Също така трябва да махна и спирачния маркуч, както и амортисьора. Сега спирачната течност е източена, така че няма да тече повече или пък да капе. Кажи кога? Да, давай. О, да. И докато главините са свалени, Шелдън вижда възможност да похарчи още пари. Реших да сменя амортисьорите. Първо, защото тези на колата са стари и уморени. И второ, струват само 20 лири, така че няма какво да му мисля. Като прибавим и ДДС-то, цената им става почти 50 лири за 2 броя. Готов ли си? Да. Новите дискови спирачки отпред са монтирани, така че управлението най-после може да бъде свързано. Това изглежда добре. Оформя се много добре. Много ми харесва тази малка кола. Нашият малък Фиат вече може да завива, но все още не може да спира. Приключваме подобренията по спирачната система с основен цилиндър за двата кръга. Но ще е много трудно да го наместя в пространството на оригиналната система, която е доста по-малка. Ще трябва да разделя това на две, като ще махна скобата на самия цилиндър. Най-общо спирачният цилиндър е помпа. Той е свързан с резервоар с спирачна течност, както и с педала на спирачката. Буталото в основния цилиндър увеличава хидравличното налягане в системата, което осигурява необходимата сила, която да активира другите бутала в спирачните апарати, за да хванат челюстите дискове и така колата да намали скорост или да спре. Така, медните тръби са свързани, гумените маркучи са свързани с резервоара. Само трябва да се обадя на Питър да обезвъздушим спирачките. Добре ли си? Не се притеснявай, почивай си. След като по-голямата част по механичните ремонти е приключила, Питър най-после може да се заеме с карусерията. Първото нещо, което трябва да направя, е да разбера какво има под тази боя, защото наистина започва да ме притеснява. Затова ще използвам абразивна хартия с индикатор за грубост 80. Абразивната хартия 80, която използва Питър, е доста груба. Колкото е по-високо означението за грубост, толкова по-фино обработва хартията. Например, абразивна хартия 400 е подходяща за изравняване и обработване на повърхността преди боядисване. Също така има и хартия 4000, която може да се използва и върху вече боядисани повърхности.
Забелязах, че тази част е сериозно корозирала. И това е част, която трябва да сменим. Трябва да покрия вратата, тъй като не искам искрите да стигнат до стъклото, защото правят малки кратери. Шаблоните ми са готови и ще ги очертая тук. Това е вратата. За долната част на вратата Питър изрязва нов, по-голям елемент, който е по-голям от отвора. И за това си има причина. Във всяка задача, която изпълнявам, основният ми проблем е изкривяването. Това е големият ми враг. Затова ще оформя съединителен шип. При напасването на новата част ще подсилим и метала. Съединителният шип се оформя с този инструмент, който оформя малкия шип, който се пъха по тръба на новоизрязания отвор. След няколко заварки Питър може да върне вратата на колата и да е сигурен, че всичко се развива в правилната посока. Признавам, че не изглежда зле. Ще стане. След това продължаваме с заваряването. След това заглаждаме с шлайф машина. И после запълваме отворите. Продължаваме с още обработка на повърхността с по-фина абразивна хартия. Накрая стигаме до полагането на грунт. Шелдън и Питър са поели мисията да възстановят в топ състояние този Fiat 500 от 69-та за новия му собственик Брайан. Питър приключи с заваряването на новите секции на вратите, но вместо да прави същото с капака, той е решил, че ще е по-изгодно, ако просто вземе нов капак. И тъй като е перфекционист, той не боядисва само това, което оправя, а пребоядисва цялата кола. Няма никакво съмнение, че усилията, които влагат момчетата в този проект, са изключително впечатляващи, като това важи и за разходите по колата. Да, това са новите джанти. Изглежда, че Шелдън отново е пазарувал и е похарчил повече за лети джанти, които на времето са били много скъпа екстра от допълнителното оборудване. Сега и Питър ги забелязва. Както и да е, продължаваме напред, тъй като ни очаква една цяла кола за сглобяване. Забавно е, тъй като хората обикновено кръщават с някакво име този тип коли. Ти да си кръщавал някоя от твоите коли? Не, скоро не съм. Как стана така, че приключих по-бързо моята страна, а професионалистът си ти? Това не е състезание за скорост или сила, приятелю. О, това не е състезание за скорост. А кой ще издържи до края? Добре. Добре. 9 глава от Еклесиаст за тези, които се чудят. Не виждам какво правя. Просто използвам силата. Той притежава силата. Новият капак е последният елемент от карусерията, който трябва да се монтира. След тази задача Шелдън и Питър могат да се захванат с по-дребни неща. Шел, трябва да свалим тапицерията на седалките и да сложим новата. Да. Ще ми трябва помощ. Добре.
Новата тапицерия в цвят бордо е част от пакета за интериора, който Шелдън поръча, когато отиде да купува нови спирачки. Какво ще кажеш? Виж това. Изглежда добре. Хубаво е, нали? Доволен съм. Но преди да върнем седалките в купето е ред на новия мек покрив. Тази специфична версия на червеното беше специално желание на Брайан и е страхотна отличителна черта на малкия класически Фиат. Пит, леля ми имаше такава кола. Леля Клодет. И през лятото на 76-та, не знам дали помниш, но беше много горещо. Тя ни води в парка, а колата остана на слънце за няколко часа. И когато се върнахме, аз седнах отзад. Бях с къси гащи на нагорещените седалки. Направо ми изгоряха краката. Плаках, докато се приберем. А тя стига си плакал. Изглежда прекрасно. Цял ден мога да гледам тази кола. Ако Брайан хареса тази кола на половина на това, колкото я харесваме ние... Стига с това колко обичаш тази кола. Колко пари изкарахме от нея? Бюджетът на Брайан беше 10 000. Добре. Платихме 6250 за този малък Фиат. Останаха ни 3750 лири. Да. Подобренията по спирачките струваха 1218. Частите за кормилната уредба излязоха 404. Капакът и боядисването 620. И интериорът, мекият покрив и тази красива кошница отзад, общо 768 лири. Не споменаваш тези красиви джанти, които купи. Да, цената им е 612 лири. Колко? 612. Явно няма да изкараме много от тази кола. Общо разходите са 3622 лири. Това означава, че остават 128 по 64 на човек. Колко? Ти се шегуваш. По-добре от това да сме на загуба. Но разликата не е голяма. Двамата ще получат по 64 лири и то само ако Брайан е доволен от колата. Давай, продължавай. Брайан, Здрасти, Шелдън. как си? Добре. Радвам се да те видя. Да, и аз. Това е партньорът ми, Здравей. Пит Брайан. Здравей. Това е моментът. Да, отдавна чакам това. Надявам се. Готов ли си? Хайде. Идеална е. Прекрасна. Оправихме спирачките, вече е с дискови. И също така сменихме компонентите в кормилната уредба. Наистина, по-добре е, отколкото съм си мислил, че може да стане. Значи надхвърля очакванията ти. Да, определено. Невероятно е какво сте направили с бюджета, който имахте. Прекрасно е. На внуците ми много ще им хареса. Направо отлично. Шелдън иска да ти покаже още нещо. Така ли? Ела да погледнеш това, ще ти хареса. Каза, че искаш икономичен и надежден двигател, с който да се придвижваш в трафика. Двигателят е доработен, по-мощен от стандартния на 500 и е с електронно запалване. О, можем да сме по-бързи и да спираме добре. Страхотно е. Вие сте просто върхът. Хайде да изкараме твоя Фиат, да го пробваш. Хайде, на магистралата е като у дома си. Чудесно, много точно казвам. Не съм се качвал в такава кола от 40 години.
Днес е денят. Прекрасен ден. Да излезем и да се порадваме на новата ти кола. Да си представим, че караме по крайбрежието на Амалфи. Брайан, какво ще кажеш? Като връщане назад във времето. Да. Все едно карам нова стара кола. Обратно към златните дни на автомобилите. Да. Можеш да почувстваш всичко в тази кола. Усещаш всичко, без значение дали го искаш. Забавно е. Това е най-важното. Абсолютно. Важни са пътуванията, които си направил, хората в живота ти и светът, който познаваш. Да, тогава животът беше по-лесен. Да. Пътуването с кола не, но животът беше по-лесен. Как усещаш спирачките? Като спирачки на съвременна кола. Да, страхотно. По-добре от барабанните спирачки. Така е. Прекрасна малка кола. Двамата с Пит се влюбихме в нея, докато работихме. Малък автомобил със страхотна индивидуалност. Карате да се усмихваш. Така е. Наистина е така. Колите са много важни за мен. Мога цял ден да шофирам. Дори когато си инструктор по шофиране ли? Да, изобщо не ми омръзва. Справили сте се невероятно. Точно това исках.